Ако днес Вселената ви подари 10 000 лева, как бихте ги изхарчили? Не просто като числа, а като мечти, като усещане за свобода и изобилие. Днес ритуалът е изключително важен, защото подобното привлича подобно. Ако живеем в мислене на недостиг, привличаме още недостиг. А ако си позволим да мечтаем като изобилни хора, ние каним изобилието в живота си. И затова задачата днес е да си представите, че имате всички пари на света. Запишете в тетрадката си как бихте изхарчили част от тези пари, а именно 10 000 лева. В детайли, с сърце и с радост. Колкото повече усещате, че е възможно, толкова по-близо идва до вас. Аз избирам да живея в изобилие. А ти? Ако си готов да избереш свободата и изобилието, остави коментар под това видео. Аз заслужавам да имам.